пускаем, ако тренировка ни под малко. Издадохме с ролери. И да, ето я и нея. И да, нека за... Тя първо ще си пусне ето това по... Та... Ела сега е от това. Аз не мога от там. То. И да, тя сега ще спусне ето от това. И сега... И да, тя сега ще спусне ето от това, само аз да се кача. О, ще да падна. Тя сега ще се спусне ето от това тук. Така. След това от това надолу ще ходим. От това даваш надолу надолу. От това и даваш. Не, не да ходиш там. Карай, аз сам ще я снимам от далеч. Идвай. Да. Карай, сега тя ще пусне много е малко е страшничко, нали? Сега? Така, но, ай, малко ще една по-надолу не ще е там. Аз няма да се спускам, защото ако падна с телефона ми. Леко. Сега е моя ред. Ето мой мен. Моя ред е. Да. Готово. Мента хора. Виждате. И така, ето я. И сега, хора, аз съм тук и ще ходим при Теодора. Ето тя, ето там. И ето я и нея. Ето я. Вижте тук по пътя. Много коли има. Малко страшничко. Гледайте право в ролерите и... Извинете. Сега и аз се спускам и вие сте в движение. Вижте какви локти има. Ние ще се блъснем. Момент. И да, това беше видеото. И това беше видеото от нас. До нова ви е харесало. Дайте палец нагоре, обръщайте мен и пишете долу в коментарите. Довиждане, приятели!